Беновска пита. Беновска продължава да пита политиката глупако за енергетиката, за националната и местна политика. Отговаря Живко Тодоров, кмет на Стара Загора. Беновска пита. И казвам добър ден на Живко Тодоров, кмет на Стара Загора, член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Добър ден. Добър ден, здравейте. Заповядайте. Благодаря ви. Преди да започна, искам да се извиня и на вас, и на нашите зрители и слушатели, но от двуседмично пътуване из Европа от силния вятър, ме надуха вятър и нещо не е нарушена говора. Освен, че бях си загубил гласа. Правите бързо. Но надявам се да се оправя бързо. Такъв студ в Европа не е имало. В България ми се видя топло. В Стара Загора имаше рекордна температура. Колко? Минус 22 градуса миналата седмица, което така от доста години не се е случвало. Имаше и доста сняг. Надявам се да не сме създали прекалено големи неудобства за гражданите във връзка с снега. Добре се справихте. Това винаги е относително понятие, защото за един да се справиш добре едно, за друг е друго. Винаги има какво да се желае. Аз считам, че с снегопочистването специално сме осигурили проходимост. Оттам нататък, в зависимост от данъците вече, зависи и качеството, което трябва да осигурим на хората. С тези ниски доходи, които са в момента в България, съответно и данъците са доста по-ниски. И ако се сравняваме с Германия или с някои от другите по-развити държави, няма как да сме като тях или по-добре от тях, просто защото парите, които ние харчим, са много по-малко за услугите, които трябва да получават хората. В същото време горивата, машините са на едни и същи цени, такива каквито са в Германия и в България. Така че от България пестим обикновено от труда и от качеството на услугата. И аз ще се надявам един ден наистина да имаме стандарта на живот, какъвто е средноевропейския, за да можем да дадем и на гражданите същите услуги, каквито получават и в Западна Европа. Но до тогава, действително, ние ще имаме винаги казуса, добре ли сме се справили или не, защото винаги търсим как да спестим от нещо. Ще се върнем на тази тема и ще я задълбочим, защото вие, Стара Загора, сте един от градовете еталони, а вашата работа като кмет е важна в случая. Но преди това да ви попитам като член на изпълнителната комисия на ГЕРБ за казуса с ЧЕС. Аз смятам, че доста се преекспонираха нещата през последната седмица особено. Имам предвид, това се превърна в един политически казус. Считам, че той трябва да се раздели на две части. От една страна държавата, от другата страна потребителите. Какво е важно за потребителите? За потребителите е важно те да бъдат сигурни и гарантирани, че има кой да се грижи за техния интерес. Тоест цените да не се повишават, за да може да се запази все пак услугата на същите цена. Затова гарант е КЕВР. Това е комисията, която може да контролира цените и самото дружество въобще по принцип няма право и възможност самостоятелно да вдига цените. Това е важно да се подчертае. От друга страна, аз споделям мнението, което вчера финансовия министър изрази в една друга медия, че трябва много добре да се обмисли въпроса с влизането на държавата в това дружество, защото все пак това крие известни рискове и въобще трябва да помислим, след като преди няколко години дял в едно друго дружество беше продаден, държавния дял, защо пък сега да... Точно така. Защо пък сега да влизаме в друго? Според мен по-важният въпрос тук е службите да изяснят реално финансирането на сделката, дали е чисто, дали има непрозрачни доходи, които стоят за това. И ако няма, тогава това си е една редовна сделка между купувач и продавач. Това е което трябва да се изясни в случая и да се даде отговор на обществото. Така че, ако капиталите са чисти и ако финансирането е нормално, оттам нататък всичко друго би преекспонирало просто темата. Така е, но Борисов каза, че има някакви гадове, които искат да възпроизведат сценария от 2013 година, когато той си подаде за пръв път оставката отново заради ЧЕЗ и цените на ток.
Ами вижте, с вас в предходни предавания говорихме вече на темата, че трябва да има национално единство, поне по важните в България въпроси. И това, че няма национално единство, отразява в момента и ситуацията. И всичко, което се случва в държавата, винаги се опитва да се използва в политически контекст. Виждате, опозицията, всяка една ситуация се прави в един раздут балон, да, в който да се търсят оставки, да се търси веднага повод за предсрочни избори. Смятам, че трябва да бъдем много по-сериозни, когато се отнасяме към проблемите на хората. И действително всички партии да имат повече мисъл за това как държавата да влезе в релси и в правилните решения. Така че национално единение е необходимо. Нека да се поставят основните въпроси в енергетика, здравеопазване, образование и да се върви по тях, а не да се променят ежедневно и да търсим постоянно поводи да се караме. Така да, но опозицията взима тон от някои неща, които не са догледани, вероятно. Винаги в едно управление има за какво да се хване човек. Когато се работи с много хора, премиера работи с хиляди хора в администрацията. Той няма как да носи отговорност за всеки един, който си е свършил добре или пък не си е свършил добре работата. Затова казвам, че трябва всички наши сили на държавата да бъдат насочени в това. И във всяка една партия има и добри, и лоши. Така че, ако се вглеждаме само в лошото и ако търсим непрекъснато повод да събаряме държавата, тогава нищо добро няма да се случи в България през следващите години. Защото какво би се случило обратно? Представете си да има избори и се избере ново правителство. Ще се получи пак същата въртележка, ако се вглеждаме непрекъснато в лошото, в негативното. По-скоро трябва да намерим начин да се отърваме от него, както прави и премиера в последните години. Щом някъде назрее скандал или пък се получи, ако щете, гаф или проблем, той гледа да го отстрани и по този начин да се разграничи. Да, ама трябваше ли да Самирошка Петкова да се подава оставка? Според мен, трябва да бъде приета? Това е втория ми въпрос. Според мен, в случая, аз поне до този момент не съм видял никаква връзка. Какво е негово участие изобщо тук? Аз смятам, че няма участие, че тя е един добър министър. Това е моето мнение. И не е необходимо да се подава оставката. И според мен не е необходимо тя да бъде приета. Що се отнася до самия казус, пак ви казвам, за мен тук отговора трябва да бъде даден от службите. Нито аз, нито вие имаме в момента достатъчно информация, за да може да съдим за тази сделка. Дали тя е прозрачна, какви капитали стоят зад нея, защото нямаме тази информация. Но службите биха могли, колкото и конфиденциална да е една сделка, да се здобият с необходимите документи, да проверят финансирането. Те могат да изпратят до отсрещната страна запитване, да получат такова и да излезнат накрая със становище. Според мен нито тук политическите фигури трябва да играят някаква роля, трябва да оставят ролята на експертите, за това е служба ДАНС, например, за да проучва именно такива казуси и да излезе със становище. И те в най-кратък срок трябва да излезнат със становище. Тази сделка, честна, прозрачна и с добри капитали ли е или не. И така. Искам да питам и за президента, който така усложнива пригласа, даже пее солист в операта на БСП. По повод чест, той получава също всички доклади от всички служби. Защо, ако, да речем, някой от правителството не е догледал нещата, президента, ако е видял нещо, не каза своевременно, а чак сега се обажда? Според мен президента трябва да обединява нацията и да търси... Казвам го, да, по повод това, което казахте, че трябва да има национално съгласие, национално единство, обща цел, национална... И да търси консенсус между всички избиратели и всички партии. Защото всяка една партия представлява определен брой избиратели. Той не трябва да взема политически позиции в никакъв случай.
И считам, че още по-малко пък президента трябва да участва в събарянето на някое правителство и съответно прокламирането на ново. Според мен трябва да се получи така, че през следващите месеци сериозно и отговорно в парламента да се подходи към формулирането на националните интереси. Това, което още веднъж ще повторя, с вас сме разговаряли. Да, и може би ние защо трябва е необходимо? Да се изираме обаче създаването виждаме... на това говорене, защото очевидно има нужда. Трябва да активизираме действията си. Всички виждаме, че има проблеми в здравеопазването, които са много сериозни. Всички виждаме, че има проблеми в образованието, в енергетиката. И по тези проблеми трябва да се направи кръгла маса, заедно с участието на синдикатите, бизнеса, политическите партии и да се начертае тази стратегия, която да не се нарушава следващите 10 години. Защото в сферата на образованието, например, за да имаме добри кадри за бизнеса, знаете, че с министъра на икономиката стартирахме една много хубава инициатива в Стара Загора. Това е индустриална зона. Аз съм го поканила след вас и исках да го поканя да седне до вас във връзка с индустриалната зона в Стара Загора. Така че за мен прекъсвам. Заповядайте, министър Караниколов. Добре дошъл. Седнете. Здравейте. Имах предвид, че стартирахме една много добра инициатива по изграждане на индустриална зона Загоре, чиято цел е да привличаме инвеститори. И на срещата с бизнеса, когато бяхме с министър Караниколов, бизнеса ни постави най-тежкия си проблем – липсата на кадри. Което означава, че ние в сферата на образованието трябва да действаме, да единодействаме по-скоро всички политици, всички партии, цялото общество в една посока. В това да имаме образовани кадри, които да са подходящи за съответния бизнес. Същото трябва да е сферата на енергетиката, същото трябва да е в здравеопазването. За да не объркваме хората и за да не се променя всичко през няколко години. Например, сега за АЕЦ Белене, когато се решава въпроса, трябва ли, не трябва ли да се строи, трябва да се направи именно такава кръгла маса и да се поставят заедно с експертите всички въпроси на масата и да се вземе решение. Оттам нататък в здравеопазването, за държавните болници, дълговете, които са. Нека всички ние да водим един открит дебат по проблемите, да не ги приписваме на някой, на една партия или на един кабинет, а да може да решаваме проблемите на хората. Това очакват от нас. Нека да използваме присъствието на министър Караниколов за индустриалната зона в Стара Загора, да поговорите заедно, господин Николов, и да подчертая, че тук при вас има едно разбирателство. Господин Тодоров е представител на ГЕРБ, а вие на Обединени патриоти. Как работите вие двамата? Аз първо да благодаря на кмета и не само на него и на другите кметове. Областните управители и кметовете трябва да работят за гражданите. И там, където те работят, като в Стара Загора, като в Видин мога да спомена, Ловеч, да не изпусна някой, Горна Оряховица, нещата се случват. Те се събират, обединяват се, разговарят с бизнеса, с местните представители, търсят решение. Едно от решенията за икономическо развитие не е само оперативните програми, които имаме от Европа, а привличането на инвеститори. В момента борбата за инвестиции е изключително сериозна, за привличането на инвеститори. Модела, който до сега използвахме да ги водим на едни поляни, буквално на поляни, изключително красиви, но това не търсят инвеститорите. В Стара Загора и на няколко други места, после ще имам възможност да ги кажа, подготвяме нов модел, започваме изграждането на индустриалните зони, основната инфраструктура и вече така ще предлагаме готови терени на инвеститорите. Стара Загора, благодаря и на кмета, въобще на цялото местно самоуправление, на областни управители, изключително подготвен регион и като кадри, и като инфраструктура, и като ясна позиция, а и като университети. И като настроение за промяна, бих казала, и за растеж. Разбира се, там го има и се усеща осезаемо. Аз съм сигурен, че това ще е една от най-хубавите индустриални зони в България. А какво е най-скорото, което предстои да направите заедно? Издайте тайната за другата седмица. Това, което предстои да направим заедно, е да влезе държавата в индустриалната зона, която ние вече създадохме и сме вписали. И тя ще влезе с 50%. Това е разговора, който разговаряхме. Така община и държава ще имат самоучастие, ние с терен.
държавата с финанси, с които ще се изгради инфраструктурата. В размер на? В размер на терените са в размер на 5 милиона. Инвестицията на... А държавата с колко? 50%, 2 милиона и половина лева. Така. Което... Не е ли малко? Едно добро начало за изграждане на индустриални зони. Аз и пред самия бизнес Стара Загора поех ангажимент, че ако необходимо, държавата ще инвестира и още. Но може би сега и кмета е хубаво да разбере средата на следващия месец. Ще ни е първата среща и с потенциален инвеститор в стратегически сектор като електромобилстроенето, тъй че се надявам изключително да е позитивно. Съм сигурен, че кмета ще се справи много добре на тази среща. Какво точно? Производство на електромобили, но нека за сега да не казвам имена. Които да се позиционират в индустриалната зона Загора. В момента това, което се опитаме да ги убедиме, е да инвестират в България и да започнат това производство. Има два възможности, Стара Загора и Бургас. Сега те ще трябва да решат въпроса да е в България. С извинения към кметовете, където идея за нашите е добре, но трябва всичките те да имат ясна позиция и да ги убедят дали да инвестират съответно в единия град или в другия. Е, как ще се преборите с Митко Николов? Той ви е началник по линията на ГЕРБ. Не е нужно да се борят. Не е важно кой е началник. Ние няма да се борим на... Няма да се борим на типиха. Ще се борим с възможности, които предоставя. Разбира се, Бургас има едни предимства, ние имаме пък други. Аз считам, че с данъците, които предлага Стара Загора, които са по-ниски в сравнение с тези в Бургас, ние можем да се конкурираме, а и смятам, че имаме подготвена работна сила, която би могла да се влее в един бъдещ завод. Защото все пак трябва да има и определена история даден регион, когато се създава такава инвестиция. Ние знаете, че от времето на Дезил още имаме кадри, които все още работят в Стара Загора, макар че и много от тях вече ги няма, но считам, че има едно добро ядро. Мини Марица изток е на територията на Стара Загора. ТЕЦ 2, там има още в тази посока инженери, които биха могли да свършат работа. Така че ние не се притесняваме от конкуренцията, напротив, конкуренцията ни прави по-добри. Добре, да, но министър Николов, Карай Николов, вие работите доста отдавна май по този проект, защото го споменавах се вече така завуалирано. Кмета на Стара Загора работим още от началото на мандата на това правителство. Направихме първа среща тогава в Стара Загора. Срещнахме се с бизнеса, с всички заинтересовани страни. Чухме техните позиции и поехме ангажимент към тях, че ще работим за реализирането. Кмета изпълни своя ангажимент, намери и съгласува с всички заинтересовани подходящите терени, които между другото имат и сериозно изградена инфраструктура. И съответно тук нататък вече е задача и негова, и на държавата бързото изграждане, така че това да е по нов един модерен европейски начин предложение. Така, кога ще стане другата седмица? Самите инвеститори ще са тук на 15 и 16 март. Значи това е по-другата седмица всъщност. Добре, аз да ви благодаря за това кратко участие. Ще ви помоля да се изчакате реда, за да завършим за съвсем на Тодоров старозагорските работи. Честите 140 годишнина от 3 март. Честите и на вас и на всички българи, защото това е един достатъчно добър повод да се гордеем, че сме българи. Така е. Малко са държавите, които могат след 5 вековно робство да възстановят своята държавност. И да много осъзнаваме по-добре националното си достоинство, както казахте в началото на разговора. Ами, само ще ви дам един пример. Понеже вчера бях на Шипка, за първи път отидох, тъй като беше и 140 годишнина, а и руският патриарх беше на честването, заедно с българския патриарх също. Имаше много сериозно присъствие. Така ми направи впечатление силния български дух. Както на Шипка, така и в Стара Загора на Самарското знаме, хиляди старозагорци, хиляди българи бяха, за да почетат паметта на героите. Колко показва, деца вчера носиха знамето в Стара Загора? Хиляди. Хиляди. Малки деца, млади хора, възрастни, всички на едно. И снимките, ако видите във Фейсбук, които са направени наистина с хиляди хора, които са отишли там, само за да покажат, че са горди българи. И аз се гордея с старозагорци и с българите като цяло, че в тези моменти показваме кои сме и че България има. И ние трябва да се борим ежедневно за това да живеем по-добре. И се надявам, че все повече млади хора ще влизат в политиката,
а не да странят от нея, защото начина всички ние да променяме нещата е с участието си, а не с безучастието на всичко това, което става в държавата. И аз приканвам тези млади хора, които завършат добро образование, да се насочат, независимо в коя, на коя партия симпатизират, но да влязат в политиката и да се борят за своите ценности. Какво ще стане обаче с... имаше миналата година един голям форум при вас за вредните емисии, които произвеждат централите с твърдо гориво. Докъде стигна това въпрос? Ще има ли голяма безработица, ако се наложат санкциите на Европейската комисия? Въобще не мога да се представя, че централите ще бъдат затворени или пък, че ще трябва да бъдат поставени непосилни изисквания пред България. Това е работата на нашите европейски политици, които сме избрали, на евродепутатите, на представителите ни в Европейския съюз като цяло, на еврокомисаря, който е от българската квота, да се борят за български интерес. И аз считам, че през следващите години трябва да се направи именно такава борба, да се запази българския интерес. Ние имаме въглища, които все още 40-50 години могат да дават... Ето го знамете с гърба. Да дават точно така, наистина прекрасни снимки, да дават ток на България, така че ние не трябва да се лишаваме от собствения ресурс. В единия комплекс работят над 7 хиляди души, в ТЕЦ 2 работят над 2 хиляди. Представете си колко семейства са това. Засяга целият комплекс над 50 хиляди души, заедно с фирмите, които работят наоколо и семействата им. Отделно пък и американските централи, в които също работят хора, около които също има бизнес, който изкарва своята прехрана. И аз считам, че държавата не може да си позволи този лукс да затвори тези централи за сметка на нещо друго. Да, но не е май в наша компетенция изцяло този въпрос. Европейския съюз сериозно трябва да преосмисли много от политиките, защото в един момент ще изтърве духа от бутилката. Затварянето на едни подобни централи, казвам, че не може въобще да се дискутира. Това е въпрос, който България въобще не бива да отстъпва от него. И аз считам, че премиера, който беше на срещата в Стара Загора, заяви именно това. Така. Че той няма да позволи това да се случи. Ако трябва да правим инвестиции в следващите години, нека да ги направим. Но да си запазим българските централи и добива на въглища, защото в противен случай това ще означава катаклизъм за не само за Старозагорския регион, за държавата като цяло. Кой ще балансира в момента АЕЦ-а, който знаете, че работи на постоянна мощност. ТЕЦ-а работи на променливи мощности. Той може да балансира. Какво ще замени топлоелектрическата централа? Нищо. Няма кой. Няма кой. Вейтата не могат. Така че аз считам, че този въпрос въобще не бива да се дискутира дори като възможност за затваряне. Просто ние трябва да си отстоим интереса и да направим така, че ако са необходими инвестиции, да ги направим във времето, ако трябва и държавата да помогне, но това трябва да се случи. Един друг въпрос по отношение на това, ето видяхме преди малко колко хора носиха знамето с какъв ентусиазъм и с какво добро настроение. Но на фона на битовата престъпност и, за съжаление, ескалацията й, няма да спестя тази дума, вие имахте идея да имате силна местна полиция, общинска полиция. Точно така. Това, което в България все още е малко, така като двуликия янос, на издръжка на общината, не, на МВР. На издръжка на общината, пък на подчинение на МВР. Да. Точно какво така. Какво направихте от миналия път, когато бяхте? От миналия път, когато говорихме, в Сдружението на общините бяха ме поканили на управителен съвет, където вече има внесен проект за реформа, така че да бъде създадена истинска общинска полиция на щат към кметовете, която да се назначава от тях и да може да бъде използвана за ежедневните нужди, за опазването на обществения ред, за предотвратяване, ако щете, на по-дребни престъпления.
И това мина през Сдружението на общините. Сега ме поканиха и на парламентарна комисия, на която ще трябва да защитим този проект. И аз вярвам в това, че народните представители ще подкрепят проекта и ще създадем истинска общинска полиция, каквато е необходима на цяла България, за да може гражданите, които се обръщат винаги към кметовете за първите си проблеми, да се откликне на техните въпроси и да бъдат решавани. Добре, но веднага възникна два въпроса. Пари от къде? Ние в момента плащаме даже над 2000 лева на полицай. Така това ли? Си говорихме. Това е по закона за МВР. Това са всъщност и по техните наредби. Това са цифрите, които ние трябва да плащаме. Аз считам, че за по-малко пари ние бихме могли да си назначим общинска полиция, защото в МВР в момента все пак си има някаква йерархия. По същия начин ще бъде и в системата за сигурност. Общинската полиция ще е най-ниското ниво. Това са полицаите, които следят ежедневно, спазвали са обществения ред. Кучето с намордник ли е, дали някой пие алкохол в парка, дали чупи и труши. Това е най-ниското ниво, от което тръгваме. Оттам нататък вече разследващите функции на полицията, за тях никой не говори. Те трябва да се останат в прерогатива на МВР и да се изпълняват от държавата. Така че отвоюването сега от кметовете на тази общинска полиция ще бъде една много добра стъпка за опазването на обществения ред. Добре, но как ще се подбирате кадрите? С конкурси. Ще обявяваме конкурси. Кой ще ги журира? Те ще си... ние в общината смятам, че имаме капацитет да го направим. Не е ли редно МВР да го направи това? Не. Считам, че ние спокойно можем да си направим съответните проучвания с запитвания към МВР, да включим техни представители в комисиите. Това не е проблем. И да подберем кадри, които биха могли да ни вършат работа. Пак искам да подчертая, че това ще е най-ниското ниво, което ежедневно се бори с проблемите на чистотата също. Колко дали някои колеги ви подкрепиха от Сдружението на общините? Всички единодушно подкрепиха това предложение. Дори изразиха много от тях така учудване, че до сега не е направено всичко това, защото много от тях са се отказали от наемните услуги, които в момента предлага МВР за такава полиция, защото излиза много скъпо на общините от една страна. И второ, ако няма разбирателство между МВР и кмета на местно ниво, те могат по-скоро да си пречат, отколкото да си помагат. Точно така. И те отиват първо на оперативка в структурата на МВР в дадения район. И чак тогава започват задачите си по общинските дела. Да, и ако видят нещо, което се случва, те трябва да сигнализират на МВР, защото те самите нямат право да предприемат. А ние в момента нямаме право да назначаваме служители, които имат право по закона за МВР да задържат лица. Да. И ние имаме екоконтрол. Например, не е необходимо да се създава екополиция. Това, което се предлага от доста време, ако се създаде такава общинска полиция, тя ще поеме и тези функции. По контрола, специално за отношението към животните, дали съответно се чисти след тях, дали с наморни кучето, дали е с повод, дали всичко това. Не можем да занимаваме полицията, която друго, има съвсем различни функции с тези ежедневни проблеми. Обяснете ми, забравя да се поинтересувам. Тук в София общинската полиция слага едни лищчета на колите, които са неправилно паркирани. И ние го правим. Но, доколкото разбрах, ако ти не се явиш там, където те викат, това, този акт или съобщение, какво е, не влиза в сила. Е, това според мен вече... Нали е така? При нас не е така. Ние си имаме приета наредба, по която глобяваме ние, точно така. Не е необходимо да е там собственика, за да може да бъде констатирано съответното нарушение. Защото по тази логика ние никога няма да глобим тези, които нарушават. Да. Просто водача може да не умишлено да не се яви и да остави там колата си с дни да стои. Ние сме длъжни да реагираме. Вратичките в закона в България трябва да бъдат премахнати, така че да може да бъдат глобявани. Виждате с камерите колко години имаше проблеми с констатирането на нарушенията и колко от тях падаха в съда поради различни причини. Да. Но нарушението е факт. Този човек е нарушител. Заснете, всичко е ясно.
но поради някаква вратичка в закона този акт пада. И за това после имаме жертви на пътя. Добре, кое е най-важното, което според вас България трябва да направи? Засегнахме голяма палитра от въпроси по време на европредседателството. По време на европредседателството България трябва да покаже обединение. Това е най-важното. Затова аз считам, че всички политически партии са отговорни за образа на България в Европа като цяло. Преди години бях в представител на България в парламентарната асамблея на Съвета на Европа, като член на българския парламент. Направи ми много негативно впечатление следното. Когато, понеже там сме в една процедура на постмониторинг като членове, наблюдават ни дали спазваме все още принципите на правата на човека или не. И когато ние искахме да излезем... За наблюдението върху съдебната власт? Не, те с постмониторинга като членове на ПАСЕ продължава да си върви. Да. Това, по което хелзе, това е една процедура, от която ние трябва да излезем, от която не сме излезнали от 20 години. Или всъщност от както сме приети. Да не кажа нещо грешно в момента. Така че тази процедура все още продължава. И ние искахме тази процедура да отпадне. Но опозицията тогава се изказа против защо не трябва да отпадне тази процедура. Разбирате ли как ние сами си правим така да се каже сечено за крака в котела, да. В очите на останалите европейски държави. Това е толкова неправилно и ние трябва да вместо да търсим как да се обединим и да покажем един по-добър образ, за да може да заемем едно по-добро място. И да изпълним сред... това с истинско съдържание в края. Да, това е важно. Нали? Това не е важно. Само формално. Трябва да се работи, да, но пък и да ходим обратното, да се топим и да правим негативи за държавата в очите на останалите европейски държави е много неправилно, защото каквото покажем ние, това ще възприемат и те за нас. И аз мисля, че България не е това, защото през миналата седмица пак се върнаха български математици от олимпиади. Даже на 4 годишни дете спечели олимпиада, знаете ли? През последните години имаме толкова примери. И аз лично съм приемал старозагорци, които се върнаха от олимпиади с златни медали и с такова прекрасно представяне. Така че България не е само негативизъм. Има много положителни примери. Нека да ги показваме повече и да им даваме възможност на такива хора да се изявяват и да участват, ако щете, и в управлението на държавата. Това според мен е важно и по време на европредседателството ние трябва да акцентираме именно това, че в България има умни хора, че в България има хора, които не са корумпирани, че в България има много хора с талант, възможности и това трябва да покажем ние. Обединение в името на една по-добра България. А не да се чудим как да се повлечем към дъното. Много ви благодаря за този разговор. Беше важен. И аз ви благодаря. И ще ви очаквам пак. Всичко добро и на вас. Пожелавам успех. Внимайте като пътувате. Разговаряхме с Живко Тодоров, кмет на Стара Загора, член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. След кратка рекламна пауза ще говорим за ЧЕС, енергията и енергетиката в икономиката, политиката и парите. Семил Караников, министър на икономиката, Стоян Мавродиев, Българска банка за развитие и Красимир Каракачанов, вице-премьер. Беновска пита.